В християнската есхатология Антихриста е личност, която ще се представи за Месия преди повторното идване на Исус Христос на земята. Антихрист също е и състояние на духа, изразяващо се в крайно противопоставяне на Бог и Неговите заповеди, наставления и благодат. Връщайки се към фалшивият Месия, той най-вероятно ще бъде евреин от Давидовото коляно и също като Исус Христос се смята, че ще е наследник на еврейският цар Давид. Но за разлика от Христос няма да проповядва любов към ближния, покаяние, смирение пред Бог и раздаване на милостиня на бедните. Той ще представя свои собствени интерпретации на писанията, които в крайна сметка ще се окажат лъжа и причина много хора да загубят всичко, дори живота си, подведени от думите му. Антихристът в същността си е фалшив Месия. Той е въплъщение на злото и е пълна противоположност на Исус Христос. Думата Антихрист идва от Новия Завет и означава личност, която действа представяйки се за Божият помазаник. Тук в случая анти означава вместо, а не както е широко разпространено схващане против, т.е. вместо Христос. Терминът Лъже Христос се среща в много от Евангелията. В Матей глава 24 и Марк глава 13 Исус предупреждава учениците си да не се подвеждат по лъжепророците, които ще се обявят за Христос, извършвайки големи знамения и чудеса. Други три образа, често свързани с Антихриста, са малкият рок в последното видение на Даниил, човекът на греха във второто послание от солунците на апостол Павел и морският звяр в Откровението. В това видео ще тръгнем по следите на Антихриста в религиите и ще потърсим отговори кой е той и как ще го познаем, а дали вече не е тук. Според Библията, Антихристът ще се появи и ще сключи 7-годишен договор, завет с Израел, но след като минат 3,5 от тях, той ще наруши завета, ще влезе във възстановения Трети Соломонов храм и ще се обяви за Бог. Той ще изиска всеки един човек на земята да носи неговия белег на дясната ръка или на челото си. А който няма този белег, няма да може да купува или продава. Смята се, че евреите като горди човеци, когато издигнат Антихриста на власт, ще използват именно числото 666, поради факта, че те по времето на цар Соломон са вземали годишен данък от народите в размер на 666 таланта, както е записано в книгата Царства. Златото, което идеше на Соломона всяка година, тежеше 666 таланта. Интересни подробности за Антихриста са, че дясното му око ще бъде поразено от Бога. То ще бъде ослепено и набъбнало, като черно гроздово зърно, а дясната му ръка ще изсъхне. Антихристът ще преследва и обезглавява християните и по негово време те ще са подложени на крайни лишения, глад и страдания, защото няма да пожелаят белега на звяра да бъде поставен върху тях и затова няма да могат да купуват или продават нищо, за да се хранят. Според Библията, Антихристът ще се появи преди второто пришествие и ще измами мнозина с твърдението, че е самият Христос. Мнозина вярват, че това няма да е някой папа или друг религиозен водач, а самият Сатана в славен образ на ангел, в какъвто според Библията той може да се въплъщава. Мюсюлманите също са предизвестени от пророка Мохамед, че предстои идването на Антихриста. Те го наричат Ал-Даджал и знаят от пророчествата в Корана, че Антихристът в крайна сметка ще бъде победен. Нов Завет. Нека видим някои от предупрежденията в Новият Завет, свързани с Антихриста. Гръцкият термин Антихристос произхожда от Йоан. Използва се и подобният термин Псевдохристос, лъжемесия, който също срещаме за първи път в Новият Завет. Концепцията за Антихриста не се среща в еврейските писания до преди 500 години преди Христа. Бърнард Маккин изказва предположение, че понятието може да е породено от разочарованието на евреите, подложени на често капризното управление на селевкидите или римляните, които намират еврейската идея за Сатана
който е по-скоро противостоящ се на Бога ангел, за недостатъчно хуманизирана и персонализирана, за да бъде задоволително въплъщение на злото и заплахата. Петте употреби на термина антихрист или антихристи в Йоановите послания не представят ясно един единствен индивидуален антихрист. Използването на измамник или антихрист обикновено се разглежда като обозначаващи определена категория лица, а не конкретна личност. Кой е лъжецът, ако не този, който отрича, че Исус е Христос? Това е антихристът, този, който отрича Отца и Сина. По това познавате Божият дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос е дошъл в плът, е от Бога. И всеки дух, който не изповядва Исус, не е от Бога. А това е духът на антихриста, за когото сте чули, че идва, а сега вече е в света. Антихриста е засегнат и във 2 глава на 2 послание до Солунците. Самият термин антихрист обаче никога не се използва в този пасаж. Що се отнася до идването на нашият Господ Исус Христос и събирането ни при Него, молим ви, братя и сестри, да не се разколебавате бързо в ума си и да не се тревожите нито от дух, нито от слово, нито от писмо, сякаш от нас, че денят Господен вече е дошъл. Никой да не ви заблуждава по никакъв начин, защото този ден няма да дойде, ако първо не настъпи бунтът и не се открие беззаконникът, този, който е предназначен за унищожение. Той се противопоставя и се издига над всеки така наречен Бог или обект на поклонение, така че да заеме мястото си в Божият храм, обявявайки се за Бог. Защото тайната на беззаконието вече действа, но само докато не бъде отстранен този, който сега я възпира. И тогава ще се открие беззаконникът, когото Господ Исус ще унищожи с дъха на устата си, като го унищожи с явяването на своето пришествие. Идването на беззаконника е очевидно в действията на Сатана, който използва всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и всякакъв вид нечестива измама за онези, които загиват, защото са отказали да обикнат истината и така да се спасят. Въпреки че думата антихрист се използва само в посланията на Йоан, подобната дума псевдохрист, означаваща лъжемесия, е използвана от Исус в Евангелията. Защото ще се появят лъжемесии и лъжепророци, които ще произведат големи знамения и поличби, за да заблудят, ако е възможно, дори избраните. Ранната църква. Нека погледнем записите, оставени през периода на ранната църква. В книгата Оди на Соломон от 2 или 1 век, написана от Есеин, приел християнството, антихристът е споменат в преносен смисъл, когато изкупителят побеждава чудовищният змей. Единственият от апостолските отци от края на 1, началото на 2 век, който използва този термин, е Поликарп, който предупреждава филипяните, че всеки, който проповядва лъжеучение, е антихрист. Неговата употреба на термина антихрист е точно като в Новият завет, тъй като не идентифицира конкретна личност, а класа от хора. Ирений пише срещу ерисите, за да опровергае ученията на гностиците. В книга 5 против ерисите той разглежда фигурата на антихриста, като го нарича рекапитулация на отстъплението и бунта. Той използва 666, числото на звяра от Откровение, за да разкодира нумерологично няколко възможни имена. Някои от имената, които той свободно оповестява, са Евантус и Латенус. Те се отнасят към Римската империя. В екзегезата си на Даниил той заявява, че 10 рога на звяра ще бъдат Римската империя, разделена на 10 царства преди идването на Антихриста. Освен това, заявява, че Антихристът ще бъде от Дановото коляно, като се позовава на Еремия. Това съответства с талмудистското схващане за еврейският месия, произхождащ от Дановото племе по майчина линия. Въпреки това, неговите прочити на Антихриста са по-скоро в широк теологичен план, отколкото в исторически контекст. Неканоничното Възнесение на Исаия представя подробно изложение на Антихриста в лицата на Белиал и Нерон. Иполит Римски смята, че Антихристът ще дойде от Дановото племе и ще възстанови еврейският храм на храмовия хълм, за да управлява от него. Той отъждествява Антихриста с звяра от земята от книгата Откровение. Под звяра, излизащ от земята,
той разбира царството на Антихриста, а под двата рога – него и лъжепророка след него. Когато говори за рога като на агне, той има предвид, че ще се прави Божият син и ще се издигне като цар. А думите «говорише като змей» означават, че той е измамник и не е истинолюбив. Ориген опровергава възгледа на Целс за Антихриста. Ориген използва библейски цитати от Даниил, Павел и Евангелията. Той заявява следното: къде е абсурдът да се твърди, че сред хората съществуват, така да се каже, две крайности, едната на добродетелта, а другата на нейната противоположност, така че съвършенството на добродетелта живее в човека, който осъществява идеала, даден в Исус, от когото за човешкия род произлизат толкова голямо обращение, изцеление и подобрение, докато противоположната крайност е в човека, който въплъщава представата за този, който се нарича Антихрист. Едната от тези крайности, и то най-добрата от двете, трябва да бъде наречена Син Божий, поради неговото превъзходство, а другата, която е диаметрално противоположна, да бъде наречена Син на злия демон на Сатана и на дявола. На следващо място, тъй като злото се характеризира особено с разпространението си и достига най-голямата си висота, когато имитира облика на доброто, по тази причина е установено, че знаменията, чудесата и лъжливите чудеса съпътстват злото чрез съдействието на неговия баща, дявола. За Антихриста може да се каже още много, защото е записано много. За него се говори в постникейското християнство, римокатолицизма, източното православие и много други. Явно всячески нашите предшественици са искали да ни предупредят и предпазят от появата на тази фигура. Трябва да си дадем сметка, че с оглед на неговата инкарнация на земята, Антихриста вече най-вероятно е насочил своите сили и влияе върху еволюцията по такъв начин, че тя да му подсигури най-доброто предимство. С времето хората ще започнат да живеят в състояние на спящо незнание, неспособни да разпознаят определени явления в живота, като подготовка за неговото въплъщение. Без съмнение, от най-голяма полза за него ще бъде, ако успее да попречи на хората да възприемат това, което е наистина правилно за тяхното благосъстояние. Ако по-голямата част от тях смятат тези подготовки за пристигането му като нещо прогресивно и добро за еволюцията. Ако Антихриста успее да се промъкне между човечеството, не знаещо за неговото идване, това ще го задържи, възможно, най-дълго под прикритие. Усилията му са съсредоточени в това да запази вече широко разпространената нагласа, че за благото на обществото е достатъчно да са задоволени само икономическите и материалните нужди на човечеството. Замислете се с какво презрение обикновено днес се отнасяме към всичко, което изглежда идеалистично. Всичко, което по някакъв начин води до духовното. Въпросите, които се питаме, са съсредоточени до какво му е доброто на това, как ще ми помогне да получа благата на този свят. Фокусирани сме да осигурим основите за кариера на децата си, или с други думи, да подсигурим материалните средства за препитание. Но колко всъщност са днес тези, които наистина зачитат стойността на духа заради самия дух, или на душата заради самата душа? И накрая стигаме до това, въпреки че много от нас няма да си го признаят, че във всекидневният живот нищо в пътя на познанието не се смята за наистина полезно, освен ако не помага на човека да се наяде. Още подобни видеа може да намерите в канала ни. Подкрепете ни, като споделите това видео и се абонирате за канала.